Здравейте всички, които ме гледате. Аз съм Междърбеге и това е видеоклип на Акинатор, веб медиум, който чете вашите мисли. Който иска да играе играта, може да влезе в описанието и да кликне върху линка. Нека започваме. Ще представим 4 героя. Първо ще звездата на филма Бързи и яростни Пол Уокър. После ще Фредди от Five Nights at Freddy's. После ще е ютубър и това ще е Shadowhex. После ще е някой певец. Избрах си Криско. Нека да започваме. Първо с кого да започнем? С певеца. Криско. Не знам, аз си пиша 12 член и да, започвам. Добре. Има ли семейство? Не знам. Но. Не е покемон. Не е животно. Разбира се. Не. Да. Реален е. Не е момиче. Не е ютубър. Занимавам се с спорта ми. Не. На повече от 30 години ли? Не. Да. Не. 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 Никой не харесва Джастин Бибър. Не. Не. Да, европеец е. Рап сингър е, да. Не. Да, от Балканския регион е. Не. Българин е. Не. Косъм. Фо. Не е Фо, мой чип. Да, продължавам. X-Factor. Да. Не е момиче. Не. Носи ли яки? Да. Name a number. Криско? Да. Metal Music. Не е Metal Music. От Варна ли? Не знам. Не. Абе, казах ти, че е от България. Хефа тато. Не. Скол. Ходиш ли на училище? Не. Не. Участвал ли е в комедии? Не. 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 Не е кумец. Да, харесва рапа. Не. Позна го. Добре. Ще те победя, Акинатор. Другия ще бъде... добре, втория е Пол Уокър. Не е певец. Трябваше първо на Криско да питаш. Не е момиче. Не знам. Но. Не е ютубър. Не е спортсмен. Не е реален. Не. Да, ходи на два крака.
Да, роботе. Да. Пак си. 11 въпроса ми зададе и вече го открих. League of Legends, не. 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 Ugly. Грозно. Probably. Фантом. Фантом Фредди, ами как? Всъщност не е той. Да. Да, Фантом е. Да. Не. Не. Чакай, машини. И там пишеш. Да. Не знам какви въпроси ми задава, ама... Позна го. What the fuck? Добре. Пол Уокър е следващия. Не, момиче. Не. Чакай, бе. Пол Уокър е реален. Да. Не индианец, американ. Не ютубър, актьор е 50 от не, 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 и сериозно. Да, чакай, да. Не. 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 Да. Да, умрял е. Не знам. Не знам дали е учил игра по някакъв пустил. Не. Сингър. Не певец. Лука. What the fuck, бе, че? Как може? Сега последния е Shadowhex. Ако не го намериш, аз печеля. Да, реален, да. Не е момиче. Да, ютубър е. Да, снима на Майнкрафт. Не е. Не. Не. Не е от Америка. Не. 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 Няма 1 милион сабскрайбъри. Да, от Балканския регион е. Да, от България.